ми дошъл. Радвам се да те посрещна. Аз също се радвам да бъдем в Ти с шампанско празнички. Как, естествено. Сега ще го отворим. Не го прави това, моля. Да не го правя, оставам го тук. Мога ли да го оставя тук? Само, че рекламата ще се види ли обратно ли да бъде поставено или как? Дай на мен. Днеска с това се занимавате точно. Цял ден бях на едни снимки, непрекъснато се говориш, като тези реклами ги скрите, моля. Точно така. Светна студиото. Ето, влезе аристократа на българската поп-култура. Не съм ти правил такъв анонс, вече толкова години. Много ме задължи. Ще ви замоля. Имаш нещо против? Напротив, но... Не да знам, аристокрация. Може би щяхме да имаме и аристокрация през времето. Аристократ в българската поп-култура. Аз разбрах много добре какво каза, но говоря, че защо пък и в България да не е имало през времето аристокрация, просто може би ред причини. Именно да не се връщаме в историята, сега сме в такива красиви моменти, когато да лбаеме с летото тънко нашето сърце. Какво мислиш за темата, която обявих току-що? Съчувствие, състрадателност, благотворителност. Вярно ли е, че българина продължава да дава нещо от себе си и от джоба си изобщо само на празниците, особено на Коледа и Великден? Да, наистина, за съжаление, така се случва, че българина, и то може би отскоро се случи това, вече се получава се някаква традиция, която все пак е начало на нещо. По-добре нещо, отколкото хич, защото през последните години, като че наистина около Нова година, около Коледа, около най-красивите празници се почва да се събират пари. Аз лично не искам да бъда черноглед. Преди години, заедно с Трио Българка, с Лили Иванова и с много хора бяхме на един такъв концерт. Събраха се доста пари и в един момент, след Нова година, се позаинтересувахме къде са отишли парите. И се оказа, за съжаление, че не се отишли точно там, където трябва. И не толкова, колкото трябва. И абсолютно не така. И затова Богдана ме е научила на нещо друго, Карадочева. Добър вечер на Богдана, ако гледам. Това вече на бубата. Че може би по-добре да събереш няколко дела, дрехи или каквото имаш наистина, който наистина... Ако имаш две ризи, да едната на ближната. И да ги занесеш наистина на место. Да отидеш да ги занесеш. Това е най-сигурният адрес и най-верният адрес и може би така най-фаща да киш една много българска дума. По тази тема, много българска дума, да. По тази тема ще разговаряме през цялото време. Тя ще бъде като една нишка по време на цялото предаване. Добре, празнично настроение, емоция, не се спираш, непрекъснато си на работа. Как посреща Васил Найденов Коледа? Първо бъдни вечери, съответно Коледа. Коледа обикновено съм винаги в къщи, макар че имал съм вечери, които и съм работил на Коледа. Тази Коледа няма да работя, защото ти самия знаеш... Няма, ама не искаш или няма? Не искам. И на Васил ден не искам, и на Нова година не искам, не че имах предложение. Защото една от новите години, си спомням, не беше много отдавна. Пак се сещам с Лили, бяхме по морето някъде. Бяхме заедно. Бяхме заедно и до последния момент, до 3 часа ние така. И вече като седнахме, то мина и празник и всичко, и сега така, май Василов ден беше, Нова година ли беше, Василов ден ли беше. И като штури търчахме с Стояна Мотав и Калуянчев и Таня Лолова тук преди години наред от град в град. Може би това са наистина домашни празници, когато човек може по-добре да бъде в къщи. Аз така поне мисля. Добре, все пак трябва да мислим и за настроението на хората. Виж, ние сме артисти, колкото обикновено. Ама цяла година настроението на хората, имаме право един ден и ние да бъдем хора. Защо? На нас да ни пеят, на нас да ни свирят. Това си е твой избор. Понеже знам, че ти обичаш да пиеш водка, една наша обща приятелка ми предложи да опитвам непрекъснато с... Значи, моите приятели са и твои приятели. Тони Димитрова предложи с портокалов сок и водка. Аз ги смесвам. Искам да ти кажа на здраве и добре дошъл. На здраве. И заедно да кажем на здраве на нашите зрители. На здраве на нашите зрители. Нали знаете телефоните, уважаеми дами и господа? 089 15 272. Я ще го смесваш, много красиво изглежда. 15 272. Повтарям, че Васко се намеси 089 15 272, 088 15 272. Телефоните, с които ще имате пряка връзка с Васил Найденов, естествено с мен и изобщо с Балкан Българска телевизия. Ще не бъде забавно. Набирайте, обещавам ви, добро настроение и хубава музика. Та, на здраве и на вас. Продължавам с само един въпрос. Много държа да я запалиш, затова не съм го направил. Само внимавай да не се... Няма да се самозапаля.
пред парламента. Добре. Благодаря ти. Сигурно знаете, че свещите се палят доста преди бъдни вечер, всяка неделя от 4 поредни недели по една свещ, докато в навечерието на Коледа се запазва и последна бъдни вечер и Коледа. Се запалва и последната четвърта свещ от венеца и така празничното настроение наблиза бавно и но сигурно в домовете ни. Те завършихме до там как ще караш и къде ще посрещнеш Коледа, казваш у дома. У дома ще бъда с традициите близки хора. Традициите на твоето семейство, на твоите близки. За съжаление, много от моето семейство не остана. Просто... Аз знам, съжалявам, че... Да, но да се върнем малко назад във времето. Това е част от живота. И... За съжаление, почти никой не остана жив. Остана моята само Леля. Но нормално е, това е наистина част от живота. Ние трябва да се примиряваме и да се надяваме, че Господ ги е прибрал на друго място. Някъде има... Така, те са с нас, тези хора, и в такива празници, и в делници, които ние уважаваме и обичаме. Сигурен съм, понякога Господ прибира съвсем млади хора. Какво означава според теб това? Ами може би... Казва, сигурен съм за това. Те са потребни на друго място. Аз вярвам в това, че в света има, в космоса, няма да има космос, ако няма една сила, която нещо, независимо дали се казва Господ или който е създава света, защото в край на краищата ние сме такива дребни мравчици в природата и така, преобразувайки се и мъчейки се да преобразуваме природата, винаги тя ни го доказва по един понякога много страшен начин колко е силна природата и колко ние сме малки хорицата. В тази връзка казах в началото на предаването, цитирах Леля Ванга и Вера Кочовска, които казват и двете, като че ли са се наговорили. Да казват едно и също, по-тих от водата и по-нисък от тревата. И двете казват и другото. Не е необходимо да се стараеш да вървиш само единствено по правия път. Има отклонение. Има отклонение и това е човешко. Но трябва да се стремим да бъдем човеци. И при двете съм бил. Два пъти бях при Ванга. Спомням си, че в момента, в който влезах, аз отидах по здравословни причини. Тя каза, ти какво правиш? Нещо там пееш, свириш, нещо такова правиш. Викам, да, свира ги, аз пех. И тя ми каза, ти пак ще дойдеш. Наистина наложи се втори път да отида. Беше много странно, че в момента, който ме посрещна втория път, тя още от вратата вика, ти нали беше там онзи свирача, дето пееше, свиреше нещо. А при Кочовска беше много интересно, бях на работа. Добър вечер, Вера, ако гледаш. Добър вечер, Плевен. Аз при госпожа Кочовска бях на работа и тя беше настрани на масата, вика, искам да ти кажа нещо на тебе. И аз си замълчах, си отидах, работих и по-късно наистина се наложи пак да отида. Отидах и при госпожа Кочовска. Тоест ти вярваш в прераждането, може би, и оттам да започнем, или... Сигурен съм, независимо така, как му казваме на Земята, съм сигурен, че тази материя не изчезва и тъй като ние, пак казвам, сме много малки и сме свикнали, само когато се допрем до нещо, тогава да се увериме, че това съществува. Има много неща, които са извън нашите осезания, извън нашите очи, уши, носове, ръце. Това са, примерно, ти как си обясняваш, примерно, това, че Степанчо е някакъв страхотен певец. Пее като змей горяни, пее страшно и на сцената е празно. Излиза някой човече, все едно от какъв пол е, чепато, не чак толкова пеещо, обаче то омагьосвате. Има такива хора, които имат тази биоенергия. Говориш за излъчването. Да, енергия. Енергия и нашите журналисти въобще не се занимават с това, защото ни занимават много често с чорапи, гащи, жартиери. Какво ли ни занимават непрекъснато, а всъщност на сцената аз съм абсолютно убеден, защото сигурен съм, че и на тебе, и на мен ми се е случвало милион пъти. Имал съм вечери, когато съм бил великолепно с гласа. Чувствам се перфектно, излизам и празно пространство. И трябва за да ги нагрея, минават 5, 6 песни, 7. Чак тогава вече нещо гледам, отпускат се рамене. Хората започват да се раздвижват, нещо става в тях. Има вечери, когато още в момента, който си излезал, даже си пресипнал с температура си и като тръгнеш, тя е твоя вечер. Какво че твоя вечер? Така ли мисли Живка от Варна? Добър вечер.
Добър вечер първо на моите приятели. Първо, господин Иванов, много ни липсвате във Варна с шик шоуто. Много благодаря за обаждането. Добра вечер. Второ, нашия така обичан в нашето семейство Васил Найденов също и на моя внук, който така да се каже, той е отрасна с песните му. Искам за настъпването на Коледа да ви пожелая най-вече здраве, бъдещето и успех в начинанието на господин Найденов, на Васил Найденов. А на вас лично какво да ви пожелая? Любов. Просто много се развълнувах в момента. Нормално е това. И празнично настроение, и разговор в ефир с любими хора. Тъй като моя внук ми каза, бабо, бързо, защото нашия Чичо Ваню е на телевизор. И всичкото, дето пее песните, бързо, бабо, да се обадим този път. Имате ли въпрос към Васил? Моля, Освен не, нямам пожелания. въпроси, просто искам да му пожелая здрави, успех най-вече и все така да продължава да ни радва, както той, така и вие. С настъпването на празниците още веднъж ви желая здрави, успех, весела Коледа и весела Нова година. Ние ви прегръщаме и двамата. Благодарим за първото обаждане. Васко, предлагам ти една песен да прозвучи сега специално за Живка, за нейния внук и за нейните близки и изобщо за приятелите ни, които тази вечер са пред телевизионните екрани и гледат предаването на BBT "Гледай към звездите". Ето песента. Тръгваш с дъжда, пусна стар дома. Аз не плача, болка и тъга. Мене остани в моя живот, към пропаст сякаш вървя и нежна смърт от любов зова. С Богом, моя Бог, чуй ме, викам след теб. С Богом, моя Бог, аз не плача. Вече нямам сълзи, пада само дъжда. С Богом, моя любов, аз не плача. Моя живот към пропаст сякаш вървя и нежна смърт от любов зова. С Богом, моя любов, чуй ме, викам пред теб. С Богом, моя любов, аз не плача, не плача. Вече нямам сълзи, пада само дъжда. С Богом, моя любов. Тук е специални аплодисменти. Хубава е тази песен, между другото, тази Това е песен. лайв изпълнение. На живо. Дал едно, да. Живо и между другото, интересното в това живо е, че аз трябваше да пея около Джо Кокър, никак не беше лесничко. Тук топката беше страшна и много ми помогнаха група Кага, с които работихме заедно този концерт и на един дъл го направихме, защото
нямаше време и за репетиция, аз от някъде идвах пак. Големите в музиката се сработват бързо. Да, наистина, Това е между ясно. другото, за броени часове ние направихме един цял концерт, а никак не е малко, час и половина, влизане и излизане. И това беше едно нещо от най-уморителните неща, които съм направил, защото в момента, в който се прибрах от това, нито коктейли ходих, нито на нищо, бях така като изтискани и се оказа, че после чак Това пак толкова- имаше ли баланс между положителната и отрицателна енергия, за което говориш? Имаше, но просто аз не бях го измислил, защото се бях надценил. Не, просто човек не може винаги, защото нямаше никой друг на сцената, бях съвсем сам. И те отпред пред мене и ме гледат и аз трябваше да се преобличам 5-6 пъти. Само в този интервал от време трябваше за секунди да смъкна нещо от гащите си и веднага да излезе пак. Беше адска умора. Просто такива вече голями неща трябва да бъдат измислени, за да можеш поне да имаш, да си поемеш въздух Да. поне половин минута, така, защото иначе е невъзможно. Заговори за положителна и отрицателна енергия. Бях на гости в една друга телевизия, интервю, когато казах на колежката, че положителната и отрицателната енергия трябва да са балансирани в залата и това е работата на онзи артист на сцената, който трябва да постигне Да. положителният заряд да бъде дори повече от отрицателния. Той постепенно да се стопява до края на неговото присъствие. Много беше изненадана. Сега много ти благодаря, че ме подкрепяш в това мислене. Напълно те подкрепям, защото аз това го казах, че в момента, който влезах тук, аз едно, че не съм в телевизия. Защото аз съм човек, който да речем преди години трябваше да кажа стихотворение от Смирненски и колкото и странно да ме кажа, че професията ми е такава, че вече не знам какво не съм правил на сцена. Но в никакъв случай аз съм човек, който се притеснявам. И не се срамувам да го кажа, защото, да речем, майка ми, Бог да я прости, имаше възможност като по-малък да виждам как се притеснява, а не самия Борис Христов. Как Да. се притеснява. Борис Христов, който е милиард пъти излизал на сцена, който майка ми пееха в хор България, се притесняваше дрънк. Просто страшно. Така че има хора, които си ходят така като по булевард. Руски хич не им пука. Това е вече въпрос на самонагласа. Може би на човек, който е на емоция, на човек, който може Наколкото да... обаче да се притесняваш, излизайки на сцената, енергията, която трябва да излъчваш е положителна и трябва да балансираш Примерно Алла всичко в Пугачова залата. през цялото време съска като змей. Да. Само прави така. Най-различно всички го избиват на лудост, но въпросът е, че... За секунда. Здравей, Наталия. Варна иска да... Ти си превзел Варна явно, защото не Те само бях заради мен се баява обаждат Варна, от да, Варна Варна. нашите зрители. Добър вечер. Ехо. Добър вечер. Добра. Чуваме в ефир, се, ли? да, в ефир сте, Да, чуваме ви. Добър вечер. Много ми е приятно да ви гледам, да ви слушам. Наталия, И би ли имах намалила голямо удоволствие да се запозная с Васил Найденов миналата година. мъничко намали телевизора, Наталия, ако обичаш, защото това ти пречи. Слушалката говори. Сега така добре ли е? Така е добре, благодаря. Спасибо, большое. Значи много ми е приятно, пак се повтарям, видя на екрана и много ми е приятно, че тая вечер заедно с Васил Найденов. Имах голямо удоволствие миналата година на Пампорово да видя на живо, да слушам на живо. Това е певеца, който с глас, може би в цялата България, повтарям се, каза го и лично на Васил Найденов миналата година, за нова година, 2-3 гласа, който на живо много посещавам концерти, слушам Графа, останалите всички млади, сега няма да ги причислявам, но така наживо, пред хора от 2 метра да пея с такава чистота, с такова желание, с такива емоции, не да стане и да изпее, да тръгне. Това е човек все едно, че пее за най-любимия си човек и прави такова настроение за всички. Завел цялата зала от 9 вечерта, просто до 3, до 4, вече след като тръгна, спомена това всичко, което е останало, както изпълнил всички песни, всички пожелания на хора, негово настроение, негово отношение към тези хора, които седят, няма значение, защото това има разлика дали пееш на сцена или в зала, когато хора седят на някакъв празник на маса. Това е много по-сложно. Наталия, музикант ли сте ви? Аз съм музикант, не знам дали Васил Найденов се сети. Той има, разбира се, през него познати минават хиляди хора, но даже и да не музиканти, ние бяхме голяма компания.
Аз говоря за това, за вашата професия, защото ви усещам, че с така много точно сте преценила какво е направил точно Васил Найденов. Какво е направил, какво е постигнал в залата. Прекъсна ми се връзката. Прав ли съм, колеги? Няма е Наталия. Съжалявам, добавям обаче, че сте много права. За това, за да не кажа владетеля, казах аристократа. Защото той е голям музикант и голям певец, голямо сърце, изобщо излъчване и за това, което вие казахте и че сте преживяла по друг начин. Благодаря за обаждането. Имаш ли какво кажеш? Именно толкова, доколкото това е част от моята професия първо. Просто това аз обичам хората, на които пея. И ако не успея да меря контакт, тогава нищо не съм направил. Даже не даже контакт. Думата контакт ми звучи даже студено. Накрая ми правя и аз не го чувствам като за... Случвало ми се дори с 39 градуса температура. Така че... Успяваш, владееш. Нищо ново. И сега какво се случва? Благодаря все пак за хубавите. Говореше се, че Ямбол и Сливен не се обичат, че Бургас и Варна не се обичат. Ние казахме, че само от Варна ни набират. Сега обаче е наред Бургас. Добър вечер, Аз Бургас. бях в Бургас преди 2 дни. Здравейте. Ами добър вечер, аз искам да бъда най-големият певец и артист в България, Васил Найденов. Поздравявате го, той ви слуша. Горете с него. Да, и да го питам кога има участие в Бургас, защото той чезне, няма го. Значи, около мен има много хора, които харесват неговата музика. Значи, много хора мислят като мен, че е най-големият певец артист в България. Само, че той не се явява по телевизията и човек, не знам къде мога да го видя. Пък, ако ни идва в Бургас, да каже в кои софийски клубове участва, къде човек може да слуша музика. И това е. Между другото, често аз бях преди броени дни в Бургас. Съвсем скоро... Добре, каква е рекламата? Къде може човек да разбере къде участвате? Не, може би определено общество беше купило. Няма нищо лошо Добре, това знам дали сте гледали, имаш един концерт на Род Стюарт, който беше много интересно. Тук операторите веднага ще ме разберат. Отгоре, от крана беше написал: тази вечер аз съм ваш. Всичко се купува, ето. Тоест, било е частно партия, ако добре тръгнем. Или фирмено партия. Бях на Петрол партия. Преди 2 дена или 3 беше. Той е прав, че иска да знае кога отиваш да пееш с билети на концертния подиум, човек да отиде да си купи билети да влезе в... Може би в интерес на истината много редко ходят точно в Бургас, ама причината не съм аз. Макар че издателя ми, Стевкос Мюзик, е точно от вашия град. Точно Стевкос Мюзик е от Бургас. Той е мой издател и на Стефане, да направиш концерт в Бургас. Освен това направихме и нов албум с него. Даже в момента замисляме да издадем и още нещо, една нова песен, която... Чакай да чуем въпроса. Вие сте. Ало. Да, говори. Ами, те са много приказки. Аз зададах точен и ясен въпрос към Васил Найденов. Кога ще пееш? Освен всеобщ любимец, да не преиграва, да каже точно и ясно. Аз въобще не преигравам. Въобще не, аз не сетих, като обичам да преигравам. Кажете точно и ясно къде може човек да види. Ами точно и ясно в момента аз не мога да кажа, защото това зависи от хората, които в Бургас, да речем, ще ме поканат. При мен аз нямам продуцентски звена или цели екипи ще отпълчищ от хора. В момента знам доколко сте запознати, обаче много модерно за всички наши певци и певици групи, не всички, разбира се, но повечето от по-младите, върват цели пълчища от орди, от екипи, което не е лошо, защото това е част от занаята ни, така, ние се мъчиме да подражаваме това, но ти не си така и не можеш да кажеш кога. И аз не мога да кажа до толкова, доколкото при мен ми се обаждат по телефона и ми предлагат: бихте ли дошли да в Бургас? Аз съм ваш и ще дойда с огромно удоволствие в Бургас. Плюс това казах, че както Стевкос Мюзик е точно от вашия град. Преди броени дни бях там, само че не е било... Не се е получило. Благодаря за обаждането. Благодаря ви. Вие така и не получихте верния отговор. Но пък Васко се напъха между шамарите, защото ние имаме една тема с продължение. В кавички казвам напъха между шамарите, защото темата с продължение е меценатството. Това с Тони Димитрова, между другото, това с водка, с това... Портокалов сок, нали? Имаше едно парче на Франк Шавел, водка Миткола. Много известно. Той и Емил пиеше така години наред. Така че водка с кола, че сега не го знаех, водка с протокол. Помисли си за въпроса, който ти зададох, за меценатството и закона за меценатството в България. През това време, за тези, които още не са набрали телефона, повтарям, 089-15-272, простете ми, 088-15-272, за връзка с студиото, вашите въпроси или просто пожелание към Васил Найденов. Можете да го направите веднага. Сега гледаме Вали, един невероятен клип, едно страхотно парче. И благодаря, че имам този запис.
8 вечерта, аз те чакам до дъжда. С завързани очи ще позная, че си ти. Между хора и коли, под дъжда танцуващи, в неон блести града, като дансинг до дъжда. Вали, вали, дъжда, вали, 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 и аз, и ти. Точно в 8 вечерта тичаш боса по дъжда, под чадъра си те скрих и света ти подарих. И по тъмното небе, ясно като 2 и 2, само двама аз и ти, да не спира да вали. Вали, вали, дъжда, вали, вали, и аз, и ти. Ало? Да, Вали, да. Добре. Да, окей. Добре. Нищо ме ели, Вали. Да. Чакам те, да. Вали, вали, дъжда, вали, вали, и аз, и ти. Вали, дъжда, вали, вали, и аз, и ти. Добър вечер, Наско. Пловдив звъни. Почнахте от цяла България. Очаквам ви. Хайде. Ало. Ало, да, чувам. Ало, здравейте. Да, искам само да кажа на вас, че действително по-добрият певец. Когото познавам. Добре. Да. И да му пожелая много здраве, нищо друго. А вие фен ли сте му или приятел? Моля, не. Не сте Не приятел. просто Фен. фен. Вашата любима песен? Момент само. Момент само, жена не иска да го поздравя. А, добре. Дайте път на дамите. Ало, Добър вечер. добър вечер. Аз съм Иван Иванов. Здравейте. Здравейте. Аз искам да кажа на Васко, че ние двамата семейство сме музиканти и страшно го обичаме от студентските си години още. Да ни кажем, че сме влюбени направо в неговата музика, защото наистина винаги, когато се е появил на екрана, сме казали не по-добрите батерии, а по-добрия певец. Няма по-добър. Който и да иска да го настигне до сега, няма по-добър от него. Помним го още на времето в групата. Васко Кеца. И тъй нататък. Васко Синевата, Васко Не, Кеца и отдавна не, забрави да не, носи не, кецове. не. Вижте го. Искам от името на цялото ни семейство и на цялата група. Коя е групата? Кажете, няма да е реклама. Сем, Пловдивска извинявай. група музиканти. Пловдивска група музиканти. Аха, окей, да. Няма значение коя е. Момент! Аз започвам да се досещам нещо. Започвам да се досещам нещо вече. Не. Не, няма да кажа. Няма да кажа нищо. Бяхме Добре. заедно преди броени дни, работихме заедно в Бургас. Това ли е? Не. Познах ли? Не. Не. Ние сме ти фенове от годините, от студентството и тъй нататък. Жалко, Няма мислих, че значение. с инструменталисти бях. Не оная група. На античния сме се струсали заедно и тъй нататък, от смях, от веселие.
Страхотно. Страхотно Радвате е, се сигурно наистина. в навечерието на Коледа да се срещнете с Васил. Да, и ние винаги се сещаме и твоите дискови винаги са първи на нашата трапеза. А като музикант да ви питам нещо, което мене ме интересува, ама много ме интересува и Така. макар че така чисто професионално ме интересува. Чуваме. Вече не като певец, Васил, а като музикант. Ами, новия албум, чули ли сте, има една песен "Не мога без теб", която е страхотна песен е. Чули ли сте един малък блузче, което медиите хич не го завъртяха. То няма видеоклип към това нещо, но песента е убийствена. Аз за мен това е една от Забей, най-хубавите. и аз ще почна да пея. Айде, кажете. Забей, аз почвам. Чакай. Защо ми няма микрофона тук? Не Осигурете ми мога микрофон. без теб. Какво беше това? Не мога! значи, не, тогава Мога. мълча. Явно вие сте в занаята съвсем. мога. Аз без теб! Да, значи не, съвсем явно, че сте професионалисти. Завълчавам. Много ви благодаря, целувам ви ръка, госпожо. Мерси много. От сърце, от цялата тумба пожелавам да си толкова здрав и толкова щастлив и толкова успехи и късмет. И още дано, дай Боже, да сме дълги години заедно, да ни радваш. Мерси Благодаря за ви още веднъж, хубавите целувам ви думи. ръка, благодаря ви за обаждането. Край на краища ще ти кажа, нашата Чакай, професия... че доктор Щерев ще изгори на телефона. Сигурно има какво да каже. Добър вечер, докторе. Добър вечер. Ало. Ало. Добър вечер, чувате ли ме? Да, чувам ви. Искам да благодаря на Васко, че ни е създал толкова приятни емоции. То номер с Благодаря му за телевизора трябва да го хубавите научи. песни. Искам да кажа, че ние всички обичаме Васко. И моята дъщеря също е певица, Лейди Би се казва. И аз винаги съм учил, винаги съм ми казвал да влага не само вокално чувство в пеенето, но да влага и сърце и душа, както Васко ги влага. Благодаря ви за обаждането. Защото не е само вокалното умение, но човек трябва да умее да влага и сърцето, душата си, както е казал Достоевски. И тя обикновено ме слуша и ние се учим обикновено се учим от таланта на Васко и от неговото сърце и душа и го обичаме. Много благодаря за обаждането. Запалихме България. Това беше Пазарджик. Искам първо наистина да кажа нещо. Благодаря за това, че наистина музикантите сме особено племе, не по-бамбашка от артистите, от кинозвездите или от актьорите и трудно признаваме себе подобни. Наистина искам да благодаря за това, че толкова музиканти се обадиха в ефир, защото това е много хубаво. Наистина благодаря и съм задължен. Дано да мога да оправдая доверието ви за в бъдеще, защото в край на краищата каквото си направил е някъде зад гърба ти или направил си го, което е хубаво до някъде. Правил съм и хубави неща, правил съм и по-посредствени неща. Има и песни, които са, да речем, в момента една песен има, която много върви и много се харесва в момента. Тя е една балада, която колкото и странно да звучи, може би аз говоря против себе си в момента, но аз съм пял такива балади. Така че песента на Стефани Богдана е великолепна в филма. Музиката е много приятна и много върви. За коя песен говориш, никой не можа да схване това? Ами... Ти имаш песни в няколко филма. В момента върви един филм, който е сериал по Нова телевизия, една песен, която е така много... Тя на ура я приема тази песен. Добре, чакай малко да ти направя среща в ефира с Роси от София. Добър вечер, Роси. Добър вечер, господин Иванов. Много се радвам да ви видя. И специални, много специални поздрави на Васко. Не съм го виждала, така добре изглеждаш. А той едва ли ме помни. Ама ти защо не подскажеш коя си? Моля те, подскажи. Няма да кажа. Аз съм негова приятелка от адаптация. Ето ти. От времето на баладите на синевата.
Ама ето, че аз точно Пред- преди малко, прощайте, че ви прекъсвам Връзката е Митко Щерев. преди малко. Стига! Браво! Много се радвам. Благодаря ти, че се обади. Благодаря ти. Много се Много те радвам. обичам. Много искам Роси, благодаря ти. да бъдеш много щастлив. Една прекрасна, една много хубава нова година. И какво да ти пожелая? Много късмет. Все така да си усмихнат и да ни пееш хубавите балади, които да ни спомнят всичко хубаво до сега. Не съм те виждал милион Много години. се Благодаря ти, вълнувам. наистина. Обещавам ти да направя такава среща. Не в Мерси, Роси. студиото обаче. Мерси, наистина. Обичам ви. Роси, Обичам ви. целувам ръка, приятна вечер и щастлива Коледа. И на вас. Щастлива до скоро. Коледа, милички. Благодаря за обаждането. Какво нещо е телевизията? Страшно нещо е. Когато е чини човек, който не съм виждал толкова години, още наистина от адаптация до ден днешен аз не съм виждал Роси. Това е бившата Аз се съпруга на... виждам. Да, Това е аз се бившата виждам съпруга често на по Митко обясними Щерев. причини. Много се радвам. Нали? Развълнувате. Да. Общо взето чакаме Видин. Къде сте Видин? Не се обаждате. Хайде, въпросите ви към Васил. Сега вижте следващото парче, което наистина е впечатляващо и ще продължим. Ще се видим след 3 минути и 23 секунди. Сега. Пребива циркът кръвия си кръв, щом клоунът танцува неуморно, но външността излята в кълъп, разпада се в тясната гримьорна, на масата е другото лице, разтегнато от смях наивно бяло, а истинското в двете му ръце, пред масовото тройно огледало. Истинското в двете му ръце, пред масовото тройно огледало. Клоуна след чаша чай си тръгва море, изкупва се с прегръдката на мрака. Клоуна сега е пак съвсем обикновен. До утре, до утре, до утре, до утре вечер в другия спектакъл. До утре, до утре, до утре, до утре вечер в другия спектакъл. Невероятна песен. Това ти е Много като готина част песен, от да. визитната Това. картичка или така започва визитната. Тончо направи страхотна песен, наистина. Добър И вечер на така, Тончо Роси. Една убийствена емоция и между другото това, колкото и странно да е, преди много години обаче беше, казвам. Бе, не казвай колко, преди Не, много важно години, кога, но го помна. Събраха се много народ, циркови руски актьори. Бях някъде в Русия, не си спомням в кой град, независимо от някъде на севера. И дойдоха те и им помолиха да им напишат целият текст. И защото ние заедно работихме 2 дена, то огромни зали, знаеш в Русия какво чудо е. И те викат, тази песен е за нас. Вие специално за нас ти написахме, не съм я написала за аз. Аз съм този, който съм я изпял. Не, това е ваша песен. И това беше мило, ме караха... Какво си спомняш за тази песен? Този клип по-скоро? То по-скоро това е пак живо от НДК и... тогава така се едно от правеха тези клипове. момчета, Николайче, който беше балетист в операта, замина, отиде в Германия, беше в Корде балет в немска телевизия, заедно с Офелия Виларова, която е наша солистка година ред. Сега тя стана хореограф. Тя стана хореограф, главен на балета, а Николайче е един от солистите на... И се видяхме в Германия в едно предаване на А той сега не е ли в Щатите, този Николай? Не, мисля, че още е в Германия. Още е в Германия. Тя Офелия беше тук лятото. Ани е от София ни е на гости. Добър вечер в ефира. Ала? Добра вечер. Добър вечер. Здравейте. Искам специално да поздравя на господин Найденов за неговата, как да ви кажа, изключителна музикалност. Неговата артистичност.
и най-вече неговата чистота като човек. Това за девите е даденост. Това е много важно. Господин Найденов, ви е дадено много. Мерси. Той за това е толкова голям Това ви е християнин и дар обича от празници. Бога. Затова, ако искате да разберете всичко за Бога и за себе си, вземете Библията. Вие го съветвате ли, госпожо? Да, съветвам го, защото той... Ама аз много знам, го че обича. той има Библията и то не в един екземпляр. Има различни няколко, включително и руска, нали така? Библията дава отговори на всички въпроси. Желая ви от сърце здраве, щастие. И вие сте нашия най-добър певец в България, номер 1. Целувам ви и ви прегръщам. Ние също ви целуваме ръка. Благодаря ви за обаждането, госпожо. Развълнувахте се много. Затворете телефона, успокойте се. На всички останали зрители искам да кажа още веднъж. Моля ви, когато ползвате телефона, не използвайте звука от вашите телевизионни приемници. Така ще загубим много телевизионно време и няма да ни стигне да си говорим спокойно и добре. Много се надявам, че ще продължите с обаждането на телефон 089 15 272 088 15 272. При мен е Васил Найденов на малка водка с портокалов сок. Той казва, че вече твърди... Обаче вече тази комбинация става Midnight Special. Не Midnight Special, а става коктейл самосвал. Добре. Сега, понеже дамата каза, че най-добър певец в България, не български певец, аз искам да кажа, че... Аз много се плаша от тези... Да, искам да кажа, че както балетиста Николайчо, който отишъл в Германия, имам да те изненадам с едно парче, което ти изпя в Германия, българско парче. Дайте, колеги, видео, после ще говорим за това. Част от него, моля ви. Die Kindheit war dort. Lachend schlug mein Herz und wir jagten Träume voll mit Illusionen. Ja, dort. Voller Bubenstreits, dort war der Sommer lang, in dem Staub der Sonne, in den engen Gassen spielten wir als Kinder, ja dort. Duft nach hartem Rotwein und nach Apfelblüten, so verging die Kindheit, ja dort, dort steht mein altes Haus, dort ging ich ein und aus, Pflaster, Stein und Blüten, schrilles Kinderlachen, Herzen voller Hoffnung, ja dort! Между другото, текста е... На кого е текста? На кого е песента? Дай всичко кажи с пет изречения. Музиката е на Стефан Димитров. Тази песен е от филма След края на света. Между другото, тази песен не стана веднага хит. Колкото и странно да е, тя трябваше пак така от тези песни, които аз между другото имам цяла теория на тези песни, които да речем не стават от Защото транс. е по-музикантска, за това. Не, просто... А защо този... Погледни каква зала, каква приказка. Всичките там са по пърка, по удоволствие.
Да, какво Градска Германия, така. Не знам. Това пряко предаване беше по немската. Да, абсолютно. Това Видезе Махфроди се казва. Това е едно предаване, което наистина така среща на хора, които са в една възрастова група, които са Довиждане, мои приятели означава това, което казвам. Да, добър. Видезе, точно така. Отново се виждаме хора, отново които сме... заедно, мили приятели. Видезе, да, Махфроди. Значи без АО. Да. Отново се срещаме хора, които се познаваме до някъде. Ти с кого би искал Вътре да беше, между другото, имаше наистина европейски звезди. В това предаване участва малко преди мене Франк Шобъл, който е нарицателно в източно-западна Германия, значи тя е обединена Германия. Карл Гот, без коментар, кой е Карл Гот, няма какво да говорим. Карл Гот си е Карл Гот, Хелена Водрачкова и много други. Вътре бяха, примерно, при нас бяха, кой беше тогава, вече съм забравял, бяха много известни хора, които беше Пеша Свилсън, беше... Все едно, това е една възрастова група, която, да речем, през годините са се виждали някъде и в немска телевизия, и в Чехия. Също, между другото, преди години като че имаше по-голям обмен и в България. Културен обмен. Да. България... А ти ще да ми отговаряш за меценатството и закона за меценатството, дето си най-вътре в нещата. Разбирам, че е празнично настроението и не бива. Но между другото, сега като се сета, години наред, скоро даваха честване на Младен Младенов и сме правили толкова новогодишни програми, в които участваше примерно Тина Търнър, Hot Chocolate, Глория Гейнер, примерно световни звезди. Да, но това ставаше? Години наред се правеше това. С едно пожелание, нека да почнем да каним по някакъв начин в България, защото тогава по някакъв начин, приемайки закона за меценатството от Народното събрание. Този е начин, единственият начин. Точно така, това е един начин, който наистина отдавна беше забавен и за съжаление аз съм малко в предисторията на нещата. Знаеш, аз си предлагам така, тази вечер да не губим въпросните 3 минути. Цецо ли казахте, че от София на телефона? Не разбрах, извинявайте. Кирил, да. Здравейте, Кириле. Ало? Да, здравейте. Здравейте. Моля да намалите телевизора си, защото много време губим така. Само в слушалката. Само в слушалката. Предупреждавайте зрителите, преди да съм ви помолил да ги включите. Благодаря. Спрял съм звука. Така, ало? Да, говорете. Чува ли се? Да, чуваме се. Здравейте. Добър вечер. Добра ден. На вашите зрители и специално на Васко Найденов. Откъде звъните? От София. Добре. Васко, добър вечер специално към тебе. Помниш и преди години, когато прибираш мисъл от Прага с автобуса, когато се късахме в Югославия. Кирил. Спомняш ли си? Естествено, да. Да. Браво, Васко, браво! 2 дена, когато бяхме там и ако не беха твоите сандвичи, когато трябваше да се прибираме. Помниш ли? Аз съм подготвен като пътувам, между другото. Кириле, с кого си там? Браво! Много народ сте там. Специални поздрави от моето семейство и от всички мои познати. Ето това парче, което сега ще пуснем, няма да е цялото, част от него, за съжаление, защото напредваме във времето, е за твоето семейство и за всички, които се обадиха до сега. Стари мой приятелю, чуй годините. Всеки има своя дом и своето рамо. Всеки има своя път и своята съвест. Виж децата ни, колко са пораснали. Не да ми припомняш, не да ме поглеждаш, тъчено и нежно, не както преди. Моля те, не ме докосвай. Страхотно изпълнение тук. Много исках тази вечер да ти правя хиляди изненади, както казват някои крадливи водещи от други телевизии, някои от които близко до нас. Но реших, че е по-добре да продължим да си говорим с тебе и така да си усещаме емоцията повече. Не издържах, Васко, не издържах. Не става, защото в днес на вечерято на Коледа и аз много искам да посрещна единствената дама, която мога да нарека
аристократката на българската поп-култура. Това е Богдана Карадочева. И я поканих. Тя е тук. Добър вечер, Богдана! Добър вечер! Това наистина е за Здравей, радвам се да те видя. Много се радвам, Бубе. Знам, че ти си по... Коледна звезда. А къде имаше едно шампанско, което е Тук за е, Иван? веднага ще ви... Още едно шампанско! Заповядай. Да. Василе, стой! Много благодаря, много благодаря. Ами, виж какво, днес съм много уморена, като всички жени преди Коледа, обаче... Поклон за това, че прие да Като чух, дойде. че Васил е тук и естествено не мога да не... Дайте ми коледната песен, поздравяваме всички наши зрители, ние се настаняваме удобно и продължаваме. Имаме още време. Богдана и Васил са ваши тази вечер. Вие сте с бибите. Сняг вали, като в сън сняг вали, в огнището съчките пукат. Зимата мятове голи и вятърът свири в лука. Всичко е празник, мирис на дрян, на хляб и ожав се смесват. И над завития с бял харман звъни, Коледа скъпеце. Бог се роди, Коледо, Бог се роди. Бог се роди наистина И от небето валят звезди. Праведни, бели и чисти. Бог се роди, Коледо, Бог се роди. Бог се роди наистина. И от небето валят звезди. Праведни, бели и чисти. Святата, тихата, празнична нощ, за обич и здраве се моли. и Господ изсипа над нас звезден кош. Да ни е весела Коледа и над земята валят звезди, истински бели и чисти. Бог се роди, Коледо, Бог се роди, всички ни да пречисти. Бог се роди, Коледо, Бог се роди, Бог се роди наистина. И от небето валят звезди, праведни, бели и чисти. Бог се роди, Коледо, Бог се роди, Бог се роди наистина. И от небето валят звезди, праведни, бели и чисти. Бог се роди, Бог се роди, Бог се роди, Бог се роди, Коледо. Кажете, че съм щастлив човек. Събрах най-добрите, аристократите наистина. И тази невероятна песен прозвуча в навечерието на Коледа. Познайте с какво ще завършим. Няма да ви кажа, разбира се. 088-15-272, 089-15-272 са телефоните за връзка с студиото на Гледай към звездите. И разговаряйте. Нямате този шанс всяка вечер. На вечерието на празника сигурно ще бъде приятно и добре. Добре дошла. На здраве. Благодаря ти, че прие да дойдеш тази вечер. На здраве, Бобе, радвам Знам, че е заради Аз вас, не мога обаче. да не приема, когато Васил е някъде.
Както така мечтаях да си легна и да си пусна нещо, да гледам някакъв филм и да си почина. И като ми се обади ти, аз хукнах. И се крихме. Не мога, обичам го. Аз страшно много го обичам. И преди малко чух тук, че се обаждат хора да кажат, че той е много добър, ама вижте, той е гениален. Не стига вече. Не, наистина, това е глупаво пред него да го говоря, обаче той наистина е гениален. Той има такова присъствие, той е необикновен, просто такива хора като него няма много на света. Боже. Познаваш ли други Велско? Чакай се, ти защо премълча с твоето мнение па за нея? Защото аз ако започна, примерно, че тя е първата, която превзе Европа, много преди да си заговорим за Европа. Между другото, нещо, което тя никога не го е казвала. Бяхме преди години, защото в момента вече витае Евровизия, говори се за... Чакай. Чакай, аз почвам да говоря сега. За Евровизия говорихме и ние бяхме едни от първите хора с нея. Отидахме на Евровизия, само че в Кнок в Белгия. Това никога не съм го казал, никъде между не сме го казали. Много благодаря. Внимавайте, колеги, за утре за новините сутринта. И оказва се, че това е телевизионната Евровизия, която ние бяхме някъде 82-3 година за първи път. Между другото, няколко екипа след нас са ходили, май разбрах, че и трио... момент ходили. Не си спомням, това беше. Но все едно, Богдана пя Жак Брел една песен, която... Да. И тогава тя беше на косъм да спечели наградата от публика. Между другото беше наистина съвсем... Даже вече няма да кажа... Ами тук... Не можеше да спечелиме ние... Първо не можеше. България, какво беше? Първо не можехме да спечелиме, второ събраха се хората, които ни заведаха и казаха веднага делиме на 5 наградата. Преди да я получиме, веднага се намериха хора, които казаха наградата, а тя беше между другото доста пари. Много пари беше. Така че наистина пожелавам тази година, ако отиде някой българин, влизайки в Евровизия, наистина да изпратиме достоен човек. Моля... Защото това наистина ще бъде събитие, България най-после да участва. Ние много години сме страдали за това, че България изобщо не участва в конкурса на Евровизия. И сега, ако отиде някой, просто непременно трябва да е някой, който заслужава и който да получи награда, защото България е прочута с певците си. Разбира се. И да се решиме от страсти, да се решиме от амбиции, болезнени, какви ли не, продуцентски звена и пълчишки. Няма време да се мразим и завиждаме. Да, нека да бъде България има можещи хора, нека да отиде наистина можещия човек в държавата ни. На Евровизия пожелавам. Много хубаво, че и тази тема избистрихме, понеже Богдана до сега не беше тук. Темата на предаването искам да подсетя. Съчувствие, състрадание, благотворителност. И защо то е само в навечерието на Коледа или обикновено в навечерието на празници? Какво мислиш? Аз си мисля, че това, че е само по Коледа е много тъжно. Но аз си мисля и много пъти съм го казвала, че благотворителността е нещо, за което не трябва много да се говори. Че човек трябва да усеща потребност, защото според мен по-голямо щастие е да даряваш, отколкото да получаваш. Така че не бива много да се говори. Трябва всеки да отиде да си даде своята стотинка. Може да е... Неважното е да е дадено от сърце и той е дал нещо и не трябва да го говори. Искам да ти разкажа нещо. Вчера, точно за да подкрепя това, което казваш, вчера ми се обажда едно семейство. Като водещ на това предаване или като приятел, изобщо все едно как. И казват, моля ви, господин Иванов, кажете, имаме желание да подарим нещо на някого. Къде да насочим? Къде да насочим това, което сме решили? И какво да е то дори? С единствената оговорка. На никого, нито дума. Кой е направил това? Аз обаче ще кажа, че много деца днес, ви се знам, че ме гледате, мило семейство, много деца днес се зарадваха от клиника за онкоболни деца. И съм сигурен, че те, въпреки че не научиха вашите имена, ще ви се радват и ще ви благодарят и ще ви благославят. Ето така се прави. Точно така се прави, защото даже и в Библията пише, че ако ти е изказана благодарност, вече ти си получил своето на земята. То ти не си направил добро. Прави го така, без никой да те види, без никой да те забележи. Дай си, няма значение какво е. Може да е нещо съвсем маничко. Може да са 10 стотинки. Но да са от сърцето ти дадени, тогава ти си дал много. И без да крещиш, че си го направил. А тогава, като парадираш с това, че си дал на някого нещо, това е тъжно. Добър вечер, Анета.
Добър вечер. Анета или Антоанета, не разбрах? Анета Анета от София. от София. Аз съм бивша съученичка на Богдана от 21-а гимназия. Искам само да й пожелая крепко здраве и на Васко също. И благодаря за всичко, което си направила през този живот. С песните и с Сърцето си. своето сърце. Добро. Много благодаря, да сте живи и Аз здрави. съм ти бивша съученичка, ти не ме помниш. Ами така, ако се видим, сигурно ще си спомням. Ама виж колко е хубава Анета, а? Анета, колко е хубава Богдана. Благодаря ви за всичко с Васко и на Богдана и желая крепко здраве и дълъг живот. Мерси много, дай Боже и на... Ето сега една песен. На тебе. Една песен. Богдана много пъти в песните си казва много неща, които е преживявала. После ще я питам дали мъчно ми е, нали така се казваше тази песен, е част от нейния живот или нещо, за което е преживяла. Но вижте преди това песента. Само нещо, което не Чакай, не тръгна знаят после. нашите зрители. Нещо, Давай, което не знаят имам я. нашите зрители, ако има секунди. Да. Всъщност това го е правил нейния син. Клипа, да, клипа. Клипа е направен от О, това е Младши. новинка. Да, той ми Дайте да направил видим клип. клипа, колеги. Огнен обръч през челото, а ръцете лед. Сякаш съм пробита лодка, пътник без билет. Сякаш съм чадър забравен в среднощен влак. Болен щъркел изоставен, съд без похлопак. Лятна шапка посред зима и безгласен вик. Дума, дето нея има в никакъв език. Непразнувана годишнина, празно езерце. Плачете и те въздишам, свита на клъпце. Мъчно ми е, мъчно ми е, мъчно ми е, а бездрача. Мъчно ми е, мъчно ми е, мъчно ми е, и си плача. Мъчно ми е, мъчно ми е, мъчно ми е, а бездрача. Мъчно ми е, мъчно ми е, мъчно ми е, и си плача. И си плача. И си плача. И си плача. Мъчно ми е и си плача, изпя Богдана Карадочева. Преди това Васил изпя с Богом моя любов, аз не плача. Сега ми кажете кога плачат звездите. Да започнем от Богдана. Винаги, като всички хора, какво значение има звезди или не звезди. Аз напоследък, сигурно и на моята съученичка и се случва все по-често да плача от разни неща, на които едно време не съм плакала. Сега по-лесно се умилявам от много неща. Ето съчувствие по темата, да? Мъчно ми е за болни дечица ужасно, мъчно ми е за стари болни хора. Обаче ми е мъчно и за злобните хора, защото... Аз им паля свещи, знаеш? И аз също. Паля им свещи, да. Да Те им не прости знаят Бог. какво правят срещу себе си. Обикновено тези негативни стрели, те когато са насочени срещу някого, те не стигат до този срещу когато са насочени, те се връщат. Мен ми е мъчно за тях. И трябва да се молим. Не го правете. За техните души, Васко. Васко, слушам това отговор на въпроса. Кога плачат? Наистина, мъчно ми е, че медицината не е открила
да помогне на хора, които са болни от СПИН, на хора, които са раково болни, на хора, които имат тежки заболявания, защото това са и техни празници. Те са техни повече Без да празници иска в влезе към момента. състраданието. Правилно. Да. И като че ли, дай Боже, медицината да намери някакъв лек, защото човечеството понякога се оказа доста безсилно. Там почнахме от началото, че човека като че ли е мравчица в Вселената и винаги се появява нещо, някакво заболяване, което балансира човешкия род. И ако не заболяване, войни, изобщо такива Войни, истории. заболяване, знаеш, чуми, епидемии, точно. години ред епидемии, така че като че ли този баланс в природата винаги не може Хайде да бъде да нарушен. отидем към другия въпрос. Лъжат ли звездите? Благородно, да. Да? Ма най-вече за предстоящи големи турнета. Това ми хареса страхотно. За това Много ме е най-вече. дразнило от това, че защото аз съм присъствал понякога на някакви пътувания някъде. Изведнъж някой се връща от чужбина някъде и почва да говори едни Или за лукуми, турне. страхотни, да. Голямото европейско, световно турне. или национално турне. А то на някакво корабче. Това не скандинавските страни. Да. Много мраза национални турнета. Добре. Защото тогава, значи, аз не знам, ние тогава сме се спукали от национални турнета. Естествено. И както сега в момента, примерно, тази цялата мода с видеоклиповете, която е, изведнъж цените станаха убийствени. Естествено, че режисьорите трябва да ядат хляб. Напълно ги разбираме екипите около тях. Обаче тогава ние като правихме тези снимки около скамейките, около пейките, стадион, Василевския, тогава значи сме правили клип до клип, непрекъснато сме фабрикували. Добре, благодаря ви. Отговорихте ми на този въпрос, но той има два отговора. Лъжат ли звездите? Онези звезди. Има подтекст въпрос. Да, разбрахте. Но аз понеже не вярвам в онези звезди. Ето колко е хубаво да го кажеш това. За това говоря за другото. Аз не вярвам, аз вярвам в Бог. Когато човек вярва в Бог, не вярва в предсказания. Те служат за забавление. Аз даже преди няколко години, не знам, 10 може би има, водех по националната телевизия едно предаване за зодиите. И веднъж авторите на предаването бяха пропуснали да ми напишат за някаква зодия. И аз се притесних много. Стефан каза спокойно, не се безпокой, ще го напиша. Не сме му казали добър вечер. Здравей, Стефан. Здравей, Стефан. Но той го написа и на другия ден една приятелка ми и каза, страшно ми позна. Васко, ти лъжат ли звездите? Лъжат ли звездите? Ами наистина, единствено в това вярвам, че той по-скоро... Той много 3 пъти каза, ние сме Дева, Зодия Дева. Не, вярвам в нумерология. Аз вярвам в цифрите. Защото наистина... Това нумерология. Да, нумерологията вярвам до толкова, доколкото наистина случайни неща няма. Просто там е наистина написано... Всички хора ли, които са тройка, като теб имат еднаква съдба? Не, в никакъв случай не. Обаче точно да съвпадне точно час на раждане, ден на раждане, да съвпадне даденото име, като всяка една цифричка, една буквичка е дадена цифра. Понякога, наистина, ако се загледаш, наистина, не толкова това, който пише, че в Козирог го еди как си, пък в Близнаците еди какво Както и да е, Богдан ти зададе много хубав въпрос. Не, права е, несъмнено права. Но наистина хората по нещо си приличат. Добре, искам да чуя мнението ви. Как виждате България в навечерието на подписването на договора за влизане в Европа? Как виждате изкуството на входа на портала на Европа? Преди портала аз искам да задам на Богдана въпроса за... Искаш да бъдеш водещ ли? Извинявай, само за момент, не. Да, свикна. Просто накараха ми и това да бъда, какво да направя. Опитах се поне. Наистина във връзка с това, което се случва в Народното събрание, защото той Иван му прави чест и тук е целият екип, че започнаха тази тема. Меценатството, да. И наистина, ти какво мислиш? Защото наистина много хора като че ли преди години го прехвърляха и минаваше някакси зад гърба им. Аз приветствам меценатството. Стига има... малко ме е страх от едно нещо. Защото има хора, които са забогатяха в последните години, обаче те харесват друг вид изкуство. И се това, което на нас не ни харесва. И се страхувам да не би те да просто дадат пари за популяризирането на това изкуство. Ще ти подаря проекто закона да го прочетеш, да се успокоиш. Така ли? Имам го, да. Там ясно е казано.
А тогава ръкопляскам и дано да стане по-бързо. Моите гости ръкопляскат за вас, господа депутати, да приемете най-после след 15 години чакане закона за меценатството. Да. Дори на вечерието на празника не успях да си спася 3 минути, за да не говорим за този закон. Исках точно в навечерието на Коледа да спестим, но няма как. Наистина големите се лишават дори от празниците си, за да говорят за това, което се налага да бъде направено и да махнем този прът, както се изразявам непрекъснато, от колелата на българската култура. Извинявайте, сега е време да ви кажа на здраве. На здраве. Здраве. 088 15 272 089 15 272, последни 2 минути и половина, 3, след което ще ви пусна една песен, която сигурно не очаквате. Но пък ще я чуете и ще я преживеете. Това ще стане в края на предаването. Сега, добрите думи на Богдана и съответно на Васил, към кого са отправени? Ами към българите, защото ние наистина това, което ти каза, че сме в навечерието на влизането в Европа, това е много важно. За да станем европейци, не са най-важното нещо парите, за което ние българите говорим. Не, аз не искам да говорим за пари. В главите ни, в съзнанието ни, да се променим всички. Да започнем да бъдем чисти. Да чистим пред себе си, да чистим улиците си, да чистим къщите си, да изчистим душите си, да изчистим съзнанието си. Така да мислим малко по-широко, да се освободиме от разни стари закостенели предразсъдъци и просто да вървим напред. И да знаем, че живота върви напред и то е за нашите деца и за поколенията, които идват след Ти не виждаш в блясък. Да. В блясък. Да. Колко си Аз съм добра. оптимист. Благодаря ти. Васко. Искам да пожелая наистина да останем малко повече българи. Независимо от това, че какво е написала леко и малко повече да бъдем националисти, не точно. Да бъдем хора, които се себе уважаваме. Хора, които се умяваме да запазиме традициите си. Хора, които се умяваме да запазиме народната си музика такава, каквато години наред се пели нашите баби и прабаби. Защото ние имаме великолепна народна музика и ако нещо беше ощетено през последните години, това е нашата народна музика. Имаме такива великолепни музиканти и Богдана знае, когато работихме в Монреал, Торонто и Отава толкова месеци, близо колко време бяхме, че ни караха всяка вечер на другия край на света да изпееме няколко народни неща. И не само да изпееме, а да изсвириме. Идваше цял екип от хора, които танцуваха на български народни музики. А така и започнах предаването, че някак си на Коледа чисто българския фолклор не се чува. Остави, че сме лишени от удоволствие да слушаме българския поп. Се оказва, че и българския фолклор като че ли загубва своето присъствие. А и дори като самочувствие. Ще се върнем и там, защото през годините имаше много неща, които бяха забранени и те са още забранения плод. Обаче аз мисля, че хората ще им се наситат. Всяко нещо ще си заеме необходимото място, а ще да имаме търпение. И Бог да ни помага да се обичаме, да се усмихваме, да пееме, пък нещата ще се намерят. И само да кажа нещо. И нека, освен Бог да ни помага, дай Господ да ни помага, и малко медиите да помогнат за това. Защото медиите са много отговорни, говорим наистина нещо много сериозно. Ако не приемаш част от медиите, благодаря за това, значи ние вече го правим. медиите са изключително отговорни за това, което се случва в България. Уважаеми зрители, предлагам ви последните думи на Богдана, допълнени от тези на Васил, да приемете като нашето пожелание на вечерието на Коледа, да ги приемете такива, каквито са казани. Това е искрената благословия на звездите на българската поп-култура към вас, хората у дома, зрителите на Балкан Българска телевизия, нагледай към звездите. На мен не ми остана какво да добавя, освен, че целувам ръка на дамите и казвам на здраве на кавалерите. На 30 няма да се видим. Тогава ще видите The Best, най-доброто от предаванията Гледай към звездите до сега, защото в навечерието на Нова година натоварването на всички български артисти ще бъде огромно. Но то е за вас, за хората, които разчитат на българските звезди. Затова посрещнете този красив и щастлив празник с самочувствие на българи, на честни хора, на достойни хора и не забравяйте да погледнете хората край себе си. Дано намерите нещо в душата си, в дома си и да го дарите. Така трябва. Така е казано, така е писано, така вярваме, така и правим. За ваше здраве!
той искри, празничната нощ свети от обич. Здраве и живот, изобилен плод, слънчево небе, чакаме от теб. Nova godina, добре